Нова практика на асфалтиране на улици въвеждат в Русе. Заедно с пътното платно, валяка минава и по отводнителните шахти, които преди това старателно са били напълнени с битум. За това сигнализира русенец, който останал изумен от начина, по който асфалтират улица Иван Вазов по проекта за достъпна градска среда. Въпреки че Владислав Вълканов не е специалист, той е виждал, че в такива случаи се слага кофраж и се покрива шахтата, за да не попада асфалт вътре. Ами, проблема е такъв, че не са ремонтирани както трябва, както видяхте преди малко. Вътре е пълно с асфалт. Никъде по света не съм видял да се прави така ремонтна улица, да се бетонира първо шахтата, да се асфалтира и после да се отпушват дупките. Значи, навсякъде по света това става, като се ограждат шахтите, тогава се полага асфалта и се отъпква с валяк. Значи, не съм видял такъв ремонт на друго място. Значи, това съсипване на града, за да се вижда, че се прави нещо, мисля, че не е приемливо за гражданите. Тъй като темповете, с които се строи около площад Батенберг, не са от най-бързите, възниква въпроса дали докато отпушат шахтите от твърдения асфалт, няма да завали дъжд и да наводни района.